Rider Power Tools представя настолен циркуляр за дърво RDMS06. Работен плот 500 на 150 мм. Вертикално накланяща се глава от 0 до 45 градуса. Въртящ се плот с прецизна настройка на ъгъла. Двойно потапящо се рамо. Мощност 2100 вата. Стяга за фиксиране на детайла. Има собствено прахоулавяне и възможност за включване към външен прахоуловител. Размер на диска 255 на 25,4 мм. Обороти на празен ход 5000 оборота в минута. Максимална дълбочина на среза 100 мм. Максимална ширина на среза 305 мм. Тегло 15 кг 950 грама.